Здравейте, аз съм Шао Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които са забравили, днес е втората битка на Viva.com GameOn, която ще бъде излъчвана в стрим каналът ми. И мой гост ще бъде монстъра, така че за първи път ще правим наживо лайв с него. А отборът, срещу който ще трябва да се изправя, е Цецо и Емо България. А играта е GTA 5, така че ще бъде епично. Не изпускайте този двубой, а линк към стрим канала ще откриете долу в описанието. Започваме 19.00. А сега да видим какво ще открием днес в TikTok. Рилски езера. Когато ме слизат 20... по история. Къде 20. Моля. Къде бях са? Китър. Браво! Китън! Значи, къде са египетските пирамиди? В Царево. Бе, браво е! Браво е! Кога е петък 13? Сатана се вижда. Въй, маняка ги уби направо, не знае къде се намира. Какво е по-опасно от проверка на границата? Да видим. Опа, пипана е седалката. Свалено е огледалото. Айде, сега ще взема сигурно пръстови, да. Тук нещо е ставало на тая седалка. Опа! Черен косъм ли намери? Мъртъв е пича. Когато ти извънне да се оправяте, а сега... тъмън си поливаш раздялата. Ех! Развали му настроението. Няма ли как? Нали? Айде ба! Пичът, който иска да е готин във всяка ситуация. Ще носим мебели. Хе-хе-хе, той братлето трябва да пръска. Кво сте? Как е аутфит? Приличаш на чубрица. На чубрица. Охо! Малко почивка. Измори се от завиване. Айде, давай да го хващаме това. Окей, аз съм от тази страна. Тя няма да направи нищо, нали? Не знаеш, по мене на играта се виси. Не може да го повдигне. Олевай, кринч. Много добре помага. За тебе. Нямаше нужда. Мерси. Даже той получава подаръците, не тя. Айде! О, грозденце! Домашно най-хубаво! Какъв е плана за до вечера? Искаш ли още, бабе? Не, не, благодаря ти, не. Ей, Лигло, я не ми говори така! Чули, ало! Ще дай шамари! Ще те лепна! Ще те лепна! Чакаш не, част! Не, аз сериозно те питам! Аз сигурно е баща ти ли? Ти си ли си другиран? Да, тя го снима и го качва сигурно без да знае. Аз ти питам същото. Защо ми робиш в стаята, докато ме няма? На работа съм. Махнете се от тук, петага. А, пфф. Милата жена. Даже лампата ѝ загаси. Какво прави той? Наблюдава нещо. Няма да изгасим. Абе, признани ме, няма да ти му кажа, пика. Не, не е тайна, не. Тайна е! Стига с това вече. Казах ти, че искам да си го отворя на 25 декември. Ау, някакво пикче. Сега разсърди ли ми се? Не. Айде. Той ще го отвори тайно. Няма, на 25 декември ще го отворя. Ще си почака бая. Споко, кака ми пак готви. Мадре мия. Прайки към пича. Вие си ръцете. Майко. Стана ми лошо. Тя наистина си помисли, че ще направи нещо. Уау! Само се отместиха лекичко. Приятелят, който го е срам да говори по телефона. Преди една седмица така. Си купих премиум акаунт от Sokolov.com. Така. Изтеглиха ми нали парите. Така.
още не съм получил акаунта, брат. Днеска мисля седми имейл вече да им пиша, брат. Така. Няма да го получиш. Кво е това? Що? Не, не, не. Що? Що? С имейлите проблем ще има. Обади се по телефон. А, да. Не, обаждай. Не, не, не. Обаждай. Не, обаждай. Познато ми е. Не мисля, не искам да се. Познато ми е. И аз пиша имейли. Не, бе, какво правиш? Айде, айде. Айде. Давай, давай, давай. Мисля, бе. Да, обаждай се, да, давай. Да, бай. Не ми е много мръсен калъфа. Айде. Притесни се. Ало? Ало? Да, здравейте, здравейте. Да попитам, преди една седмица закупих премиум акаунт от вас, обаче все още не съм го получил. Някаква информация да имате? Добре. Да, разбира се, имахме малък откачен проблем с откачените ни сервери, но ще го оправим до няколко дни. Да, и ще получите акаунта си както трябва. Благодаря. Благодаря, да, благодаря, благодаря, адски много. Всичко е точно. И благодаря за бързия отговор. Да. Приятен ден. И на вас, и на вас благодаря, да, да, да. Довиждане. Да. Ей, не беше страшно, бе. Ох. Олег? Олег! Стига, бе, брат. Ужас, боже. Сега ще го преживява няколко дни този разговор. Дойдех малко в гората да спортувам. Какво сънувам аз? Да потичам. Да се измъкна от ежедневието, пиянския живот. Да, аз съм ви разказвал много пъти, че сънувам някакви пълни глупости. Трябва да бягам от тя работа. Тези дни нещо ми става. Не сънувам, не знам защо. Я да ви това как ще свърши. Дали алкохола ще го настигне? Ого, не. Още алкохол. Може. Поиска да спортува. Обаче алкохола го преследва. Какъв кошмар само. Гората, да... Шаро, какво правиш, бе? Шаро, стига, ще му извади сливиците. Стига, Шаро, престани. Мали, Шаро се целува доста страстно. Франк. Пича Франк в кокошката да си яде децата. Хубава работа. Усети се, май. Ако беше Господ, ние се събира след един литър водка. И трябваше да определи какво ще ти се случи следващите 10 години. А така? Какво би казал той? Я да чуем. Ако можеш да се огледаш в огледалото на душата ти, какво би ти казал то? Въпрос към въпроса. Ако! Ако! Ако да, и умират от смях след това. Кажете, какво е това чудо? Сладолед от вино. Те работят по италианска технология. А, така, само се чуят как да се напият. Само, че с тях решихме да опитаме да направим сладолед в рецепта на Ферреро Роше, но с българско вино. Четири вина им предоставихме. Станаха много интересни. Сами виждате за каква опашка става. Те замразяват вино, така ли? А тук е най-голяма опашка. Действително гледаме хората са изкушени. Кажа, да как да се напиеш със сладолед? Знаех, чаках аз да го правя. Чакайте да ги питаме. Здравейте, а как се прави сладолед от вино? Това се опитваме с доцент Цветанов да разберем. Тайна. Хайде сега, малко откривнете. Ами най-добре да се подберат добри сортове вина. Затова се обърнахме и към Лозаро-винарски институт в Плевен, които ни предоставиха вината. И по една изпитана италианска рецепта. Добре сте го направили. И няма да кажете. Не. Замразявате ли? Естествено ще го замразяваме, няма как да го направим без... Предавате някакъв... Но няма в момента. Вкуса е на виното. Абе, предпочитам си честно казано шоколадчето с лешници. Сега ми се дояде сладолед, а пък часът е 11.40 вечерта. Пу! Пасинджер принцес. Малили! Малили! Каква е тази невероятна кола? I'm gonna franking you. О, нашите пранкваш този път. Целувка. Муа. You're gay. For more exciting videos, please subscribe. О, бъди изненада, ме. I'm gonna franking you. Изобщо... Нямах никакви съмнения, че си момче преди това, нали? Не, не, не. Ама изобщо. Така... Ще успеят ли да изпълнят тази мисия? Добре. Евала. Направиха я, обаче накара я оплескаха. На майка, оня ден така се изкрещя на детето си, остави тоя буклук,
че един остави приятелката си под един със Рено. Го паркира и продължи пеша. Майко мила. Това е добро. Това с приятелката бех аз. На майка, оня ден, така се изкрещя на детето. Бях готов да оставя бирата, но... тя му се усмихна. Таро, гледаш ли те карти в ТикТок? Не, не съм. Родени на 28 ноември 2003 година в град Шумен, казвате се Симона Калоянова. Имате две котки, учите в надфис местоположение център апартамент 69. Това видео е за вас. Каква случайност? Аз съм като обикновените гледачки. Ако искате да чуете, че бившия ви все още ви гледа сторитата в Инстаграм или че сегашния не ви изневерява, няма да ви кажа такова нещо. Аз няма да ви храня делулото. Няма да ви кажа неща, които искате да чуете, ще ви кажа неща, които вие трябва да знаете. Окей, okay, първата карта, която ми излиза е смърт. Окей, okay. Нова енергия, идват нови изживявания, нови събития, идват ще при вас толкова това, обаче. Толкова трамвай. Може би ще ви блъсне трамвай буквално или метафорично. Кола ще бъде. Вау, вау, добре, лошо. Е много нови неща. Разбира се, разбира се, разбира се. Тя се отчая. Момент, това не го разбирам. Така, усещам, че сте обещали нещо на някого, дали сте своята дума, дали сте думата на майка си, дали сте думата на майка си за какво, дали сте думата на майка си, че ще оправите съдомиялната. И не сте я оправили. Аман, какъв срам, резил. Какво иска да ви каже майка ви в такъв момент? Да майка чуем. Ви, вие сърдите и не иска да ви говори. Както виждате, картите не отивай да се извиняваш веднага. Това е доста наистина не работи сигурно. За семейната среда. Оу, добре, майка позна. Ви не иска да ви говори, очевидно. Замяна на това да оправите мивката, майка ви ви обещала, че ще плати семестъра ви. Който дали ще плати всъщност. О, не, няма да го плати. Не. Но разбира се, усещам и някаква много положителна енергия, която... Какво щастие, откъде? Така се е запътила. Вие ще получите нещо много положително, но разбира се, не скоро. Разбира се, ще бъде... То се е запътило, ама няма да е скоро. 5 до 26 години. Може би ще бъде пенсия. Както казах, аз не съм обикновена гледачка, така че това, което ви казах, е абсолютно искрено. И се надявам да се окаже вярно. А! Мама, видях мивката да не имаш спестявания. Айде! Ей, затова по-добре да не си гледам бъдещето. Каквото и да е просто да ми се случва изненадващо и да влиза натурално. Когато си мисля, че не ми отговаря, защото е с други момичета, а той се е блъснал. Ей, какво щастие! Не е това, което си мислех. Калине, какво правиш, майка си? Веднага да слизаш от нея. Мръсник! Ай, котки ти полудяха! Ужас! Калине, какво правиш, майка си? Но по-странно е, защо си кръстила котката, Калин? Къпа! Мия зъбите на коня, не се базикай, не се базикам. Той верно му ги мие. Пича бързо да се... Стани в туалетната, обаче... Game over. Мисля, че свърши работата. Сметката си имате 3200 лева. В кредити. О, мислеше, че си добре? Мине, не е добре. Почвай да вариш нудлите, бедняк. А, сметката си имате 3200 лева. В кредити. Каквото и да си мислите за мен, грешите. За мен не се мисли, а се мечтае. Скромност! Грешите. Извинявай! О, да, како? А заяла, тук не макарай да викам тук като някой от качана, бе! Много ми пече слънцето. И да тук пре. Абе, ти ще знаеш преместиш ли чадъра? Не, бе си. Абе, кой си ти, че ще дам обяснение аз коя съм, бе? Мишка. Плахок. Палак. Мишок. Нещастник. Ами не, на мен не ми трябва да знам. Слушай ме сега много внимателно. Лицето ми е фрашкано с хиалурон, който не трябва да се излага на слънце. Ама вие от провинцията, откъде да ги знаете тия работа? Искам сянка на главата. Хубаво, просто си премести шезлонга, така че главата ти да е на сянка. Ами ако не искам да си мести шезлонга? Защо? Защото ако си премести шезлонга, ще ми се промени гледката. Аз не искам гледката. Да си мести 5 минути, искам просто главата ми да е на сянка. Ето, взимай точедър да ми пазиш сянка. Каква сянка? Аз имам работа, е!
Честно казано, ми изглеждаш малко безработен. Оу, точно в момента нямам, сипа. Обаче ако стане нещо, трябва една да реагирам. Ето стана нещо, излезе ти работа. А, така. Плащам аз тук 30 лева за шезлонг и чадър да се въртиш. Да. Какво да правиш? Трябва си това да е включено в цената. Не мога сега, заед съм. Ама ще се отдавя. Еми, не мога. Умря човека. Ами, то в този квартал от 30 години за първи път се случва такова нещо. Какво се случва? А тук никой не краде. Къде това, бе? Това малко се вижда мръсничко, то от вчера оня ден да е. 30 години, никой нищо не фърля. Ние живеем в мир и сговор. Да, бе. Двора ми, веднъж стрелях по едни цигари, крадеха. Втори път се бих за вратата на гаража. Ама това е така като... като съседски разговори, нали? Такива неща в Орландовци се случи. Ти представяш ли си? В Орландовци? Това не мога да е истина. Гледам, идвал съм и друг път тука. Нямаше такава разруха, такава мърсотия. Не, това никога, нали, не го е имало. Всичко раздясало, всичко смържило. И пришелци, откъде дойдох? Еми, ето, няма ги, махнаха ги. Да. Пришелците го, брат, това. Избегаха. Има хора, които живеят от 30 години. Да, а живее от повече от 30 години. А, така. И тука минимум... е... Са, верно, веднъж няколко ги беха наръгани, умреха, нали, от квартала. Пожариха един друг, нали. Но това е женевето на българинто, не мога да ти направи впечатление. Ема, казват битова престъпност в района на София. Поругаване на паметници, на косици. В Орландовци битова престъпност. Не, бе, стига, бе. Това не може да бъде. За 30 години вчера се появила битова престъпност, бе, човече. Никога. Никога не е имал толкова полицаи. Никога. Никога не е имал. Но там е друга планета, брат. Трайска. Битова най-малко. Аз мога да разкажа нещо, когато дам интервюта с тебе. Нали дадох едно интервю тогава, дето едно момчето на мушка, защото направо забележка на циганите, че висока музика. Та, ама как така ще прави забележка ти, че висока музика? Те правят ли забележка циганите, право, че ти е ниска музиката на белите хора? Не правят забележка, нали? Мълчат си. Мълчите си, нали? Така, ето, е, така е. На, моята пенсия е във вашите ръце, дечица. Вие ще заработите моята пенсия, нали така, дай ръка? Да, да, да. Ами, то в този квартал... Мале, мале, боя на пасти да яде просто. Гледай какъв фукс е там, бе, хора. Право се замислям дали да не се преместя. Рике, ще ти сваля луната в краката. Ще ти набера букет от звезди. Романтик. Ще украся челото ти с хелеевата комета. Колко си романтичен, бре, бре, Драганчо, като средновековен рицар си. Както не съм пъвал нищо 10 месеца, всякакви глупости мога да измисля. Марике, ще ти сваля луната в краката. Пича, просто е загорял малко. Като на братчето ти му стане скучно и реши да ти зъне в 3 през нощта. Ай, брат! Първи вечер. Щом прадня газа ти раздере, това е символ, че ти се сере. Праднята е... Хвърляй там и почвай да псуваш и лягай да спиш отново. Дали сте 6 кули? Когато взема книжка. Колко? 6. Как 6, бе? А, не е верно, бе, госпожо. А колко? 18. Ударили сте 6 кули? Малко повече. Забравих да му сложа да яде. Мисля, че е намислил нещо. Внимавай, че тежко ще те буксира. Снощи се събудих от крампа в крака. После кикнах и си сецнах кръста. На една прадня съм от пълната. Това е много добро. Аз тъй се чувствам последните дни, защото нещо кръста ми беше леш. Чуваш този детски смях, но се сещаш, че живееш сам. Май, напълни гащите, братле. На този етап съм убедена, че кучето ми има склонения. И е обсебено от камъни до такава степен. Ето го камъка. А, what? Тя трепери. Не искам да го хвърлям, но аз докато не го хвърля, тя е в ето тези състояния. Чест, на този етап съм убедена, че... Какво си причинила на кученцето? Защо е така? Той е наистина обсебено от камъни. Квартал в София. Ей, аз това не го знам! Лозерец. 4, 5. Айде. Заминам. Си бяхте на Диана, бат. Аз те да знам! Спука друго ли, ма? Да. Забречи. Тя дори не може да започне. Така. Айде! Та, тайната. Terrifier! Аз не знам. Ха-ха, тя дори не знае. Филм с Брад Пит.
Аз не знам! Брат Пит, чакай малко, чакай, брат Пит. Замина, замина, замина. Минаха 5 секунди. Брат Пит, аз не знам. Мисли, ау, верно бе! Friday the 13th. The Hunger Games. А, добре. Кое ми е любимото анимационно филмче на Disney? А, имаш няколко? Четири. Кажи някое просто. Не знам. Замина, замина. О, бъде са! Аз съм го бърна на обратната ма. Браво, браво. Няма, няма. Аз не знам. Трябваше да вземеш нож направо. Рапунцел и разбойника. Рапунцел и разбойника? Не, гли ми е страх. Паяци. Високо. Да останеш се стара мума. Просто прости. Еми, не знае явно. Кой ми е любимия филм? Ужас. Айде. Пет. Четири. Не знам. Ела по-близо, сега за да мога да... Значи, за всички, които си търсят хубав, страшен филм и не са гледали Вероника, гледайте го, ще ви хареса. Няма човек, на който да не съм го препоръчал и после да не е останал доволен. Добре, ти си знам, че... Ще чупя телефона по този начин. Айде, айде, не се обяснявай. Мисли си нещо, което знам. А, да бе. По-малка игла вземи. Твърде лични въпроси започнаха. С чия? Няма как да ги знаем. Тук просто сега се къпят един друг. Да, да, с кокошки, сигурно. Червено кадифе. Ужас, това само на мен ли не ми харесва? Връщаме се там, където живее щастието. Отле, настръхнах. Джизус! Мале, върнаме преди 14 години. Ууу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 ooo Много хора никога няма да изпитат това чувство. Живеем в твърде модерен свят в момента. Трябва да рекламираме маркетинг. И много се чурих каква да е реклама. Да стане като хората, да се доволни. Свалих Tinder и се писах Стефания. За днес имам 3 уговорени срещи тук. Като гледам двама са вече тук. Ще им пиша, че закъснявам да ми поръчат фрапе и някакъв салат. Ого! За до вечера още 4 му. Това е рекламата! Пича докарва клиенти на кафенето, като се прави на жена. Уаааат, 1000 IQ. Мечтата ми всяка сутрин. Да, нали? Ако можеше така да ходя към фитнеса... Сине, ти другираш ли се? Не. Не бе, тате, как ти дойде на акъла да ме питаш? Ами, една гугутка ми каза. Да. А, ти си говориш с гугутки, а питаш мен дали се другирам. Сине, ти друг... Достатъчно. Оф, приятелят, който да. Винаги закъснява. Ало, абе да знаеш, аз сега тръгвам. Ти нали идваш? Имам такъв. Да, бе, идвам аз. Тък му спочвам да се оправам, да. Аха, виждаме, да. Дай, почти съм готова, аре. И пак забива глава. Кажи. Ало, абе, какво става, бе, човек? Аз вече пристигнах. Къде си? Готова е, слиза. Абе, отгувам си, на вратата съм. Да, да, да. Да, бе, спокой си, идвам. Аре. Аз ще си погледа видеото. Да. Тя пак какво иска тая? Значи от половин час съм тук и те чакам. Нали кажа, че този път няма да закъсняваш? Добре, какво направи? Знаеш колко време чаках автобуса? Има някакво задръсване. Чакай го до сега, ай сега идва и сега се качвам. Мързела, мързела. Добре, айде. Не си го признава. Аре, бе, човек, какво става? Нали щяхме да излизаме? Аз съм готова, аре. Тя си е тръгнала вече. Абе, ти нормална ли си? Навънка вече е тъмно. Ние се разбрахме да излизаме в един на обяд. Е-е. Да. Ало? Тъй като стане. Кадай към язовира. Добър ден, старшина, Озунов съм, документите за проверка. Що имаш червило, старшина? Или така ми се струва? Опа! В багажника. Какво? Багаж. Няма... Човече ма е вързано там. Защо? Защо? Отвори багажника, ти казвам бе, веднага отваряй багажника. Веднага отваряй, че ще застрелям. Я да видим сега. Че малко стресирам. Разбирате ли, че вече ми писна от него? Вече съм на ръба на силите с всичките проблеми, дете непрекъснато ми тръпа.
Всичко вкъщи е хаос, заради тебе никога, ама нищо не е чисто. Вече съм уморих направо, вече ще ми писна хладилника, постоянно правя. Полицая, сега ще ѝ върне лепенката. Трябва да върша всичко сама, да ходя на работа, да се връщам, да гледам децата, да ходя аз да пазарувам. Явно си решил да оставиш и болен да не работи, казах ти вече 100 пъти да го прави. Давай, бързо, писна бързо. Писнал ми е вече да се занимавам и постоянно да излъж, най-вероятно вече ми изневеряваше с други. Като на тортата само ми се оправдава, че ходи по командировки, това не е братле. Нормално. А така. Затваряй! Бързо, бързо! Слушай ме внимателно. Тръгваш, караш направо, после свиваш първата вляво, още 100 метра в дясно, има един язовир, пълен с крокодили, давай бързо към там. Айде! Ела, старши! Най-добрия съвет, газ! Това ви хареса. Айде! Балканските баби! Дай му! Вай! Помните ли, когато бяхте бремени и сте си мислили, че раждането ще е най-трудната част? Каква шега! Помощ! Помните? Ами хора, до тук ще приключваме. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и ще се видим до вечера.